Започваме. Зомби тудеба. Ай, стига бе. Започнах. Няма зомби тудеба. Започнахме. Ай, давайте почваме. Какво става, пичове? Остава рази. Абе, стига бе. После трябва да махам някои части от клипа. Да, ти много знаеш да цензурираш, няма що. Кристи, я до мен, да Ще започне. видя някой клип. Кай? Чакай, да ти в... Какво ми стана? Нищо, гръмна света. Знаеш колко съм? В Рапс. Алекс, 4. И сега почвам. Алекс, За какво съм го пуснал аз, бе? Какво става, пичове? Аз съм Алекс и тук It's Хриси ХХПГ и Алекс. Сапун 26. Тихо е! Тихо бе, сапун. Бати сапуна. А майка ти сапун. Да, Тя поне искаш има PvP. сапун. Аре де. Да не става две в едно. Като убия, после ми кай, върми айтемите, върми айтемите. Да не стане 2 в 1. Йоане, да не стане след това 2 в 1 и аз да се включа. Бега, ляга. Ай, това къде го слагам? Слагай ги в ония чест е там, аз после ще намеря място. Тинтито слагам. Какво слагаш? Какво не ма пиша, мамка му де? Взели дърво, бе. Хора, Йоан не... Алекс Пейн 24 не е... Йоане, взели дърво, бе. Още взимам. Сега стигнах един стак. Той не е добре. Алекс, нали знаеш, че се чува? Той е педерас. Йоане, затъпи го. Ама аз взимам пример от теб, бе, Алекс. На така. Ми давай. Благодаря, че взимате от мен. Сега се призна. Чули го това, Хриси, сега се призна. Не знам. Врата, врата. Остави. Аз тръгвам, бати. Ти след това ще излениш тук при тази А, база. където- бутони, бе, кой служи? Каква стройна врата, бе. Алекс, ай влизай, я. Влизай, бе. Йоане. Айди, бе. Какво правиш? Така, тук са ни е базата. Ай, кай. Хриси, Мастурбирам с търветата. кой сървър сме? Кажи, бе. Какво? Момиче. Кой сървър сме? Даже аз си нямам на идея. Да. Но аз знам. Ми кажи, бе. Поне Алекс Пейн 24 за да говори на български. Алекс, бутай стените. Бутам. Ете, където аз ги Чакай. бутам. Става ли с тинти? Не, защото ще гръмни всичко. Ама бутай догоре, докъде стига тавана. Ай стига е толкова. И сега от другите страни пак това. Елитна е така за по-бързичко. Не бе, ще те кикне. Сама банне да кажем. Ще те кикне. Снела няма табани. Ще те кикне, Кайлане. Ми да. Да ма кикне. Да, та кикне. Ви гледам. Някой трябва да си споделя екран. Ма аз няма споделям. Аз ще споделя. Споделяй, то на теб не ти лагва за това. Ама знаеш как лагва? Как? Да, защото е като моя компютър. Да, моя сега по-хубав от твоя. Моя е най-хубавия. Да, точно. Най-добрия. Добре, Хриси, кой е по-добър компа? На моя или на Алекс? На твоя поне като пуснем в рапса не става таковата. На Бомба. геометри даже беше само Да, си. Абе, да, Алекс, за кого му удари, бе? Дай цялото дърво, че ще трепа, е. По-бързо е. Ай, дай тук, че ще трепа, е. Педераса. Педерас от коса. Затапите. Тя да е такова. Иска да ми прави чеки, ама аз не дам винаги. А той Чули, бе! На теб говоря! Алекс, ми то да е мек, то ти ще се окажеш такъв. Много ясно. Що? Защото ти го Както караш. заплати, човек, както заплати. Защото ти го караш. Зма. Зма. Хамада. Матара, гледа телеко. Айде, Той е чупете, бе. екстаз. А? Чупете. Това. Да ви кажа, че са най-новите аудио цигари. Аудио цигари. Най-вкусните на света. Да. Бонус снайпера, бай. Цигари. И бонусът е то. Да ви говоря какво е. Той е извънземно. Направо. Глеба, страх, аз
И за те стълби, бе. Алекс, помниш ли това момиче да ти показва? Мале, човек! Знаеш колко сме, знаеш как мога да ни видят? Как? Тук си е направил някой стълбище, се чуем как мога да ни видят. Оле, ние сме се пребали. Аз отивам да запълвам едно нещо. Кое, бе? Е, това е тук. Е, това е Айде. тук, че могат да ни намерят базата, да. Кое са? Не тук, бе. Абе, тук е това. Тук, знаеш къде има другаде? Криси, дай дърво да го Пусни сложи. се екстрея и тук, където аз гледам. Йоане, О, виждаш ли къде гледам? Там. Аз къде гледам. Пусни се екстрея и погледни. Казвайте ми къде още има дупки. Тям да ги Хриси, запълвам. къде си? Аз виждам една. Е, тая е тук. Къде ти Лане беше направил. да. Чакай да сапра една. Тук ли беше, къде беше чай? Пусна Казвай къде има още дупки, бе. Аз сега тръгвам да махам една дупка. Аз имам Това. Виж къде, Хриси, има дупка, яла. Тук, Ама- знаеш колко лесно могат да ни намерят. Вот. Ей, тук. А това да изчезва. Айде, че. Аз направо не знам. Бутонче е, Хриси. Вземи си вратата за всеки случай. Намерих бутонче, кой иска бутонче? Чакай само влезна. Айде, давай, бе. Алекс, искаш ли зелена вода? Алекс, Кажи, бе. искаш ли червена вода? Ти искаш ли лава? Искате ли бяла? А ти искаш ли Да, сребърна? А ти искаш ли сребърна? Моята червена. А моята синя. Моята зелена, Ама бе. маните са тук, бе. Щом стай тук, бе? Маните са. Йоана и Аз куси. ти дам нещо, аз ти дам нещо. Колка ли е? Не, Зелена вода. да. Благодаря. Любим. Си изпия. Това ти е любим. Вижте как се пие зелена вода. Оставаш на другия човек да пие. Абе, маните го, е. Ония педарас. Чупете тавана. Що, бе? Ми да, нали, слагам. Мале, почвам да чупим тавана, получахме хора. Спадне къщата. Някой сетна ли си хобето, бе? Не. Чай, аз отивам с сет. Оме, секс, Абе, да тъй, тебе да тъй. сет, хоме, Алекс, има. Тук, знаеш къде са косетна? А, Тук. бира. Добира. Само една къща му правя, мамка му. Ти сетна ли си хоме, бе? Да. Къде? Написах хомето. Точно е там. Не, как го написа? Чакай и аз да купая, бе. Тук някой да забравя две части. Така. Йоана, какво става? Всяко имахме. Знаеш ли колко сме близо до... Мен какво ме интересува, бе, човек? Си направим много хубаво. И какво като? Ние сме на 55 ниво. Трябваше да станем на по-долно. Както е. Утре някой се дойде тук, се ни щупи къщата. Нека да чупи, де. Йоана, що да прави дупка, бе? Къде е? Ти я прави дупката. Ти. А вие защо купаете ли тавана или си? Да, бе, виж. Може ли да спреш, защото Ма не правя дупки! има копиране. Са написано, че сме копирали песента, бе, много си прост. Копирайта на песента ли е? Абе, Има копирайт, бе. абе не де ги чупите, бе. Що ми казваш? Аха. Дайте всички черни аз отивам горе. Ай, да чупете, бе, човек. Алекс, да, Абе, няма какво отиваш догоре, бе? Да взема, е. Какво да вземеш? Дърна. А Нали? знаеш колко имам в мене? Колко? Много. 5. 5, аз имам 20 стака. Бе, като искаш и да взеби, ама не дай да купаеш от никъде. Там имаше една врата.
Иди си оттам. Е, пак